Лайка, спокойно, точно така. Майде, се по-добра. Добре, половината мина. Дишай. Добре, 10 секунди остава. Добре. 6, 11, 4, 3, края. 2, Добре, разговаряй. Лягай хубаво. Айде бе, наведи се малко повече. Браво! Браво! Точно на видеото. Таза. Хайде, внимавай за таза само. Свали го една идея и не го върти. Точно така, натискай кръка в земята. Перфектно, сега е по-добре. Сега ще намалиме тежестта. Коментирай, записи и моля, точно това се развива умение. Когато се моля, цялото се развива умение. Да, не спокойни. Донасиш ги и ги отнасиш и твой. Айде последно. Давай. Давай, последно. Айде, донасиш и ги отнасяш и сме готови. Давай. Айде, отнеси ги. Давай. Така. Айде. Краката ми интересуват най-много. Като от самото начало до края имам всички тъпки, които правя.
сега не го спирай, тя ще обърне с друга страна, и след да ми обърни. Обърни се. Да. Това е много важно, от началото прави една разлика. Давай, ти не мисли, прави си какво ти правиш. Която може да бъде много по-ефективна, ако държи десния крак по-напред. Подскача. Давай. Айде още две. Айде последното. Яко я пипни стената. Рязко в таза. Таза, шат и коленете. Таза и коленете. Десетка. Десетка. Добре. Добре. Още две ми направи. Перфектно. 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 Стига.